А сега се отправяме в Сливен. Широкомащабна полицейска операция се провежда на територията на цялата област. Освен традиционната проверка за шофиране с алкохол и наркотици, водачи ще бъдат проверявани за гуми, които отговарят на стандартите за движение по пътищата. Друг основен елемент от акцията е проверка на светлините на автомобилите, което пък се счита от специалисти за особено важно в началото на зимния сезон. Полицаите са готови да правят предписания за светлини, които също не отговарят на стандартите. Проверяват се за превишаване нивата на шум на автомобили, поставяне на затъмнително фолио и други. Още за хода на полицейската операция сега от Георги Манев. Жоро, здравей! Здравейте! Точно така, от сутринта стартира тази акция. Това, което можем да кажем към този момент, водач с алкохол от близо 1 промил, спрени от движение автомобили заради части от всичко това, което и вие съобщихте за хода на тази полицейска операция. Старши комисар Димитър Кикьов е тук при нас, за да ни обясни елементите от всичко това, което се проверява. Гуми, светлини и също така техническо състояние на автомобилите. Какво можем да кажем, че е важно? Да, от утре наистина започват официално да се проверяват гумите, но акцентът и анонсът е към шофьорите не само за зимните гуми. Вие хванахте автомобили, които са с различни шарки на гумите, което също е опасно. Точно така. Днес само предупреждаваме водачите за това, че не са с зимни гуми или летни гуми с протектор над 4 мм. Отутре могат да се налагат санкции. Санкцията варира от 50 лева до 200 лева, ако установим, че автомобил е с силно износени гуми. Тогава се спира от движение. В момента по метода широко обхватен контрол се проверяват по няколко автомобила едновременно. Извършваме проверка за невръчени електронни фишове, наказателни постановления, проба за алкохол, както и техническото състояние на автомобилите. С греферомер мерим дълбочината на протектора. Може да го покажем и да разкажем малко повече за тези гуми. Тоест, къде точно се мери гумата, колко трябва да е и говорим за зимните гуми. Ако имаш грайфер, обаче гумата е лятна. Да, този автомобил в момента е с лятна гума. Грайферомера е при колегите, в момента не мога да го покажем. Дълбочината на протектора трябва да е не по-малко от 4 мм. При зимната гума е до 1,6 мм. Изключително е важно за зимните условия автомобилът да е с подходящите гуми, защото асфалта изтива. Под 7 градуса тази лятна гума е изключително хлъзгава, т.е. няма добро сцепление. Нещо, което коментирахме рано сутринта и буквално няколко автомобили. Ето тук е и грайфомерът, но да промерим. Сега ще измерим. Нулира се. Този къде се електронен мери? В края на гумата, в средата на гумата, къде по точно? Ширината на целия протектор. Ето. Момент. Така. Така. Поставя се 3,46, но отутре с тази гума не може да се движи. Глобата колко е за такава гума? Колко? Глобата е за 50 лева. В момента. Това обаче, което ви акцентирахте и светлините, изключително важно в началото на зимния сезон. Каква е проверката и какво трябва да следят водачите и могат ли сами да коригират светлините си? Много водачи подменят стандартните кружки на своите автомобили с нестандартни LED ксенон. Тези кружки са с различно фокусно разстояние и вместо да прави насочен лъч, самия фар разсейва светлината. Елементарната проверка от водача поставя автомобила на 3-4 метра пред стена и ако фара прави светлина лъч, който е като черта, значи всичко е окей. Но ако разсейва светлината, задължително трябва да посети сервис и да отстрани тази неисправност. Защото искам да подчертая, че това е значителна техническа неисправност. Водача углоби глоба в размер на 200 лева и спиране на автомобила от движение до отстраняване на неисправността. Тоест светлините към този момент са изключително важен акцент в тази операция. Нещо, което като цяло се така пренебрегва, а движението по пътищата вечерно време е доста сложно, не само заради това, че много шофьори карат на дълги, а заради това, че не отговарят светлините на стандарт. Първо, няма достатъчно осветеност, когато фара разсейва светлината. Второ, заслепява насрещните участници в движението. Друго нещо, което в зимните условия е изключително важно, това е изправността на чистачките и системата за обливане на стъклото с течност.
със зимна течност, защото в тези зимни условия, знаете, дъжд, мъгла, ако не работят стъклочистачките, също видимостта на водача е ограничена. Нещо, което голям акцент се случва тук в Сливен, е шумът на моторите на автомобилите и цялата отделителна система. Има ли такива части нарушения? Да, за някой това е гордост при автомобилите, да тунинговат по този начин автомобилите си, но това е все пак нарушение, за което вие също съставяте глоба и актове. Само тази седмица сме установили 6 моторни превозни средства, които имат завишени нива на шум. Единният пример е при 80 децибела допустима норма. Един автомобил отчете 106 децибела. Друг автомобил на така спортна марка при проверка на канала в КАТ установихме, че самият автомобил има поставен електрически клапан, който се задейства от копето на водача с натискане на освобождане на този клапан и елиминира шумозаглушителната система и целият звук излиза свободно. Да го кажем така, колата буквално реве и издава страхотен звук. Точно така. Дистанционно го контролира от копето. При проверка задейства клапана, всичко е наред. Тръгва, освобождава клапана, автомобила реве. Каква е глобата за такива нарушения? Също е 200 лева и спиране на автомобила от движение до отстраняване на неисправността. Така, отутре акцент върху гумите и светлините, нещо, което доста се пренебрегва, но да кажем и за водачите, употребили алкохол. Тази сутрин бе заловен такъв водач рано сутринта с алкохол, но продължават ли, за съжаление, тези случаи за алкохол, за наркотици, шофьори да управляват автомобилите? Значи преди половин час имаме установен още един водач. При него алкохола пробата е отчела 1,35. Предстои образуване на бързо полицейско производство. Автомобила се отнема в КАТ, т.е. ние го изземваме, докато се направи оценителната експертиза. След това вече с решение на съда, когато приключи досъдебното производство, този автомобил се отнема в полза на държавата. Първоначално водачите се стреснаха, имаше някакъв така сериозен спад на тези нарушения, но като че ли започнаха претръпват и с тази мярка. Идват коледни празници, където така на здравиците може би са нещо обичайно. Тоест, ако вечерно време вдигнеш на здравица, възможно ли е сутринта да излезе положителна проба? Това зависи от физиологията на човека, от неговото физическо състояние. За всеки е различно. Затова има, продават се и такива алкохолмери, които са за лична употреба. Всеки един, който се съмнява, може да бъде да се изпробва. Благодаря ви. Акцията тук в Сливенско продължава. Както разбрахте, двама шофьори с алкохол. На един ще бъде отнет автомобила. Няколко превозни средства ще бъдат спрени заради технически неисправности. Основно акцента е върху гумите, върху светлините и подготовката на автомобилите за зимният сезон. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Изключително детайлна и надявам се полезна и за нашите зрители да имат предвид, че в момента тече такава акция в този район на страната, но всичко това ще бъде проверявано и изобщо в цялата страна от пътна полиция, така че влизаме вече в зимния сезон да приготвим автомобилите си и да бъдем изрядни шофьори.